Книга, посветена на развитието на бреговите артилерия и ракетни части, бе представена на връх празника на българските артилеристи и ракетчици 11 март в щаба на военноморските сили във Варна. Автор на изданието е покойният офицер от запаса капитан първи ранг Петко Рачев. Събрала живи истории и технически данни, книгата проследява етапите от модернизацията на войските, призвани да опазват българските брегове в периода между 1947 и 1979 година. Авторът е пряк участник в събитията и като професионалист с богат опит майсторски описва както документалните данни, свързани с характеристиките на различните артилерийски системи и ракетната система СОПКА, така и интересни случки от войнишкото всекидневие. Изданието представлява два ръкописа на капитан първи ранг Рачев, оформени в една книга след смъртта му през август 2018 година. Капитан Рачев, както стана ясно, се е учил два пъти в морско училище, веднъж навигатор, веднъж радиолокатор, два пъти в Съветския съюз, Баку за ракетчик, в Ленинград като тил и транспорт. И така, неговата служба преплете две неща – ракетчик и тиловарка. Аз смятам, че Петко Рачев по сърце си беше артилерист и ракетчик. А като служба, по-голямата част от нейните сегменти и висотата, на която завърши, заместник командир по тила на военноморска база, той е тиловат стегоборец за техен. Книгата е разказ от първо лице за историята на българска брегова артилерия от 49-та до 62-та година, която е, за съжаление, зверски унищожена. И точно същото година пристига първия брегови ракетен комплекс СОПКА и неговата експлоатация до 1979 година. Авторът е дал много интересни технически подробности за използването на комплекса и също интересни случки от живота на поделението на Родни Балкани, така че мисля, че ще бъде голям интерес всички читатели. Част от артилерийските системи и бреговият ракетен комплекс СОПКА, описани в книгата, днес могат да бъдат видени в Военноморският музей във Варна, припомниха историците.